Премьерът Бойко Борисов ще вземе участие в срещата на процеса от Акаба по въпросите на екстремизма, миграцията и сигурността в региона и в Европа, която ще се проведе в Тирана в понеделник. На нея присъстват държавни и правителствени ръководители от Югоизточна Европа и Близкия изток, както и краля на Йордания Абдула II. Този път фокуса на срещата ще бъде Балканите. След това премьерът Борисов ще проведе среща и с албанския си колега Еди Рама. Във фокуса на разговорите ще бъде европейската перспектива пред Западните Балкани. Албания на пътя към Европа, както и инфраструктурните проекти като коридор номер 8, който трябва да свързва Адриатическо с Черно море през Македония. Албания все още не е започнала преговори за еврочленство. През април тази година Европейската комисия препоръча на Тирана и Скопие да стартират преговори за това и задачата пред Теди Рама да изведе страната до преговори с Европейския съюз не е лесна. Албания официално подаде му оба за членство в Европейския съюз през 2009 година и получи статут на кандидат през 2014. Брюксел зададе няколко ключови изисквания за да започнат преговорите. Реформа на публичната администрация и на съдебната система, борба срещу корупцията и организираната престъпност и подобряване на човешките права, включително защита на малцинствата и на правото на собственост. Макар и целта далеч да не е постигната, усилията дадоха резултат. И през април Европейската комисия препоръча на страните членки да одобрят започването на преговори за членство с Албания. Като Брюксел отбеляза, че страната е стигнала напредък в подготовката си, но още много предстои да бъде свършено. Освен европейската перспектива, обект на разговорите в Тирана ще бъде и дигиталната свързаност между страните от региона. Премьерът Борисов ще вземе участие и в конференцията, посветена на борбата с насилствения екстремизъм. Последната среща на Борисов и Еди Рама беше в София преди срещата на върха Европейски съюз Западни Балкани.